Здравейте! До полунощ остава предупреждението за интензивни валежи, гръмотевични бури и градушки. Те ще са най-вече над част от Северна и Източна България, както и в области от Южна. Там важи оранжев код, но прогнозата е до полунощ валежите и опасните явления да спрат. А тези кадри на днешната буря над Ямбол ни изпрати нашия зрител Недялко Динев. Там на места падна и градушка. А в първите часове на утрешния ден облачността ще намалее. Сутринта се очакват краткотрайни мъгли над равнините и низините. Утре максималните температури ще са малко по-високи от днес, между 26 и 31 градуса. В столицата и Варна около 26, а в Пловдив максимална температура около 30 градуса. В събота и по нашето Черноморие ще е предимно слънчево. След обед за облачаване, но без валежи. Максималните температури там ще са между 25 и 27 градуса. Температурата на морската вода е 22-25 градуса. Слънчево ще е утре и над планините, а след обед купеста облачност и умерен вятър. Максималните температури в планините между 14 и 21 градуса. В неделя предимно слънчево и малко по-топло време. Тогава има малка вероятност за краткотрайни валежи над планините, а в понеделник най-вече над югозападна България. През новата седмица постепенното повишение на температурите ще продължи. Към четвъртък максималните очакваме да са между 31 и 36 градуса. А сега останете с BTV.